Моето име е Майнброс и днес ще играем Майнкрафт. Така ще създадем нов свят. Survival, Create New World. Ето ни сега. Той пише, че трябва да се спусне Wi-Fi, за да играем. Обаче днес няма да играем. Може да ме чуете да говоря на кучето си, че яде чорапи много. Така, събрахме дърво. Сега ще се качим на тази планина, за да видим какво има. Мисля, че да поставим блокче. Ще трябва да се сменя ръката. Така. Ето така. Благодаря ти, дръвче. Извинете за това. О, имаш овце. Така ще събера. Сега ще изчакаме и тази овца да порасне. Да взема още вълна. За сега. Къде отиде? Къде отиде, бе? Къде отиде? Айде. Къде бягаш, бе? Where do you think you're going? I'm gonna wait for you. Yep. Yes. Shit. No, thank you. Видите, що не може да хванете с овца? Ето така. И много трудно. Чакай, мисля, че чух нещо друго. Да яде трева. Смолко и да бъде. Така, сега ще направя крафтинг тейбъл. Така. Малко пръчки. Добре. Сега ще направя кирка, за да събера тия въглища тук. Сега ще взема масата. Да, чувам още една овца, обаче не виждам никъде. И ще видя и тук горе. Ще има някъде. Ето. Това е кокошка. Абе, къде са ти овца? Къде е този овца, бе? Гледай, иначе чувам, ама не я виждам. Пак е чу.
Чакай. Не. Ето се отзабе. Ми трябва за леко. Може би следващото ми видео да бъде мултиплеер с братовчет ми ще играем. Ей, тук виждаме. Ама това да не е там овцата, бе? А не, това е дървото. А, ето я! Ето те... О, шит. А, добре. За малко ще паузирам видеото. Извинявайте за това. Сега... Къде отиде овцата? Трябваше да си паузирам играта. Гадост. Мисля, че отиде и тук горе. Ето я. Ето те овца. Ето те. Ето. Добре, сега ще събера тези въглища и малко камък за нови инструменти. Обичам да първо да влизам в дупката, защото после ми е по-лесно да копая. Никога не копайте право надолу. Това е едно от правилата на Майнкрафт. Нито пък нагоре. Така съм. Окей. Сега само да се почеква горе. Чак забрах да се камък. Значи ми трябва 13 за каменен меч, кирка и... Окей. Значи трябва ми 13 за каменен. О, става нощ. Добре, сега... Мисля да си направя къщата под земя сега. Ой, още въглища. Аз мисля, че вече имам достатъчно. Защото да сега правим така. Дори си събрах още камък. Яко. Къща и ресурси. Тъпо. Чакай да си направя малко факли. Взел съм факли. Ще ми стигна така. Чакай, аз изобщо поставили сме си обувете. Аз не съм пусканки. Така. Добре, че направих това. Така. Сега... Да.
Всъщност това не взима много време. Така. Сега слагаме там. Правя си легло. Правя си меч. Кирка. И фурна. И още какво има? Ще си направя един съндък. И това е. Да. И сега ще може да спечеш. Мисля, че беше му стигне. А за сега ще видим, това ще го щупя. Не мисля, че мовете могат да ми стигнат от тук. Да, не могат. Това ще го щупя и това, да виждам по-добре. Не там. Но сега и тук мога да си го щупя. Така, тук да си виждам по-добре какво правя. Опа, не. Така. Сега ще поставя леглото. И тук. И ще спим. Така. Готови са. Взема си теб. И сега стана да ви... Чакай само да намеря. Да си направя една брадва. Така. Крипър! Гати! На първата нощ още крипър. Дей ще се опитам да го убия. Чакай. Шит! Не! Чакай! Не! Умри! Не! Тук горе има много крипъри, бе. Не знам, че такива биоми се събират крипъри толкова много. Гати, трябваше да си остана в къщата. Чай да се събера нещата. Добре, че нищо не ми се е громно. Гати, как ми бъгна. Пък и телефона ми забива понякога, така че затова не можех да се движа. Луда крава. Трябват ми крави за кожа. За крабро. Дали? Не. Не! Още един крипър! Гадост! Защо винаги при крипъри ми забива телефона? Мисля, че ще трябва да изключа за сега чудовищата. Опа, не. Теп.
Не знам, Валя. Добре. О, гати, щях пак да умра, бе, човек. Да ти топотията. Така както казах, забравих си мисълта. Чакайте. Както казах, следващото ми видео може да бъде с братовчет ми как играем на Майнкрафт. Заедно. Pocket Edition. То нещо на компютъра ми е бъгнат. Нещо на компютъра ми е бъгнат. Бъгнато ми е мултиплеера и не мога да играя. Обаче неговия не е бъгнат, не знам защо. И ако може, в коментарите искам да напишете как да си смениш името в Minecraft за PC. Че ако си го правя, то мисля, че ми е заради името, че пише, че съм регистриран. Обаче не си спомням паролата. Така че кажете ми, като си сменя името, дали ми се изтриват цветовете, ако обичате. И да, така. Така, сега не знам какво да построя. Но я ще мина. Да видим. Абсолютно нищо, само въглища. Супер. Всъщност ще събера малко въглища. Така. Сега мисля да си построим къща. Ще се взема и камъните. Опа. Но, така трева аз никога не съм виждал. В Minecraft PC не мисля, че има такива видове трева. Това да расте. И такива малки видове. То смисъл, че са го направили. Тревата обаче в земята са сложили и станало все едно расте. Яко. Pocket Edition и Minecraft Pocket Edition и за PC са различни. Имат различни бъгове и такива и хакове. Нито знам хаковете за Minecraft Pocket Edition, знам ги само за PC версията. Хаковете. Гадало, сериозно ли? Тогава изглежда, че останалото ще трябва да го направим дърво.
камък. Сериозно ли? Мисля, че още един ред и ще сме готови с тази част. Така, сега съм оставам, че нямам блокове. Тъпо. Сега ще ида и тук в тази мина. Където намерих, или даже да не минаем из дупка. И ще събира малко камък. Още. Пък и ми трябва и за покрив, и за под. Това съм кликнал. Така. Така мисля, че... Да, толкова не стига. Не. Пак ми бъгна. Мисля, че става нощ. Да, става. Трябва да бързо. Как строя толкова бързо? В принцип в Майнкрафт не строя толкова бързо. О! Това в момента съм се загубил крафт масата. Така ще се направя още една. Харесвам да слагам леглата в земята повече. И да се справя и така. Гледайте се. Какъв яктрик. Седим аз. Сега ще трябва да ми направя такива. После така. Гледайте сега стана. На седно спали чувал. Виждате ли? Защото леглото... Опа, батерията ми е изтощена. Изглежда, че е с един пиксел по-висок от... плочките. Сега ще си изготвим месото. Сега... Така... И мисля, че на следващия ден ще приключваме епизода. Така. Месото готово ли ми? Да, готово.
Хора, мисля, че ще трябва да го свършим тук епизода. И утре ще продължим с братовчет ми. Чао!